Първо, добре дошли на всички. Welcome here, everybody. Първото нещо, което ще ви кажа всъщност е, What I want to че say моето първо влизане в университет is that when I entered in the university for the first time, беше да изнеса на лекция. it was to present a lecture. Нямам образование, висше образование I don't have higher education in university, и винаги съм стремял още от рано детска възраст да се занимавам с това, което прави до момента. but I've already tried to do what I do right now. Сега за това място ще ви разкажа I will tell you a little bit for this place. По принцип, Plovdiv Stage Park е проект от 2013 Actually, година Plovdiv Stage Park is a project from и е 2013. създаден, за да може да приеме евентуално, ако Пловдив стане европейски, когато кандидатства за европейска столица на And културата. the idea was to take some. Извинявам се, да. Ето, това е менеджмент. We were fighting for Plovdiv European Capital of Culture at that time. Всъщност да приемем събития от цяла Европа да гостуват на Пловдив като европейска столица на So културата. we wanted to have visitors from whole Europe to have see performances here. И всъщност той беше малко извън града. Предначално да бъде построен извън града. Actually, it was meant to be out of the city. Много неща по пътя създадаха пречка да се случи това But нещо. during the way, we had different problems. И about it. всъщност ние не успяхме да го направим. Actually, we couldn't do it this way. Пловдив стана европейска столица на културата. Plovdiv became European Capital of Culture. И ние се концентрирахме преди това в Капана, в квартал And Капана, да we развиваме were Капана. concentrated to develop Kapana district. Там всъщност инкубатор имаше над 2000 квадрата площи, галерии, We had galleries there, за музикални събития, plays, music performances извън смисъл на самите улици, които са в on the Капана. street. Actually, Имаме доста събития проведени там за развитието на we have квартала. many events that developed the small neighborhoods there. Основно сме се концентрирали там върху заниманието с деца, Mainly, we are concentrated there for kids за activities. да развиваме тях, за да ги To develop на приложни изкуства и в смисъл to develop the kids in the arts. и предоставяме на място за артисти, които да развиват And we also give space for artists младите to хора. develop young people in their sphere. Сега това място е изградено, идеята на това място, всъщност го изградихме на върху частни The имоти. idea, we actually did this place over own properties, properties of private people. Въпреки че сме на защитена територия, сме в центъра на града, Although на it is едно от preserved territory in the center of the city, в крайна сметка това са частни имоти, които попаднаха в наши ръце, these are private lands that тъй като собствениците им нищо не могат да направят. The Те не могат да се owners, възползват от they тях. cannot do anything here because it's not allowed. И единственото нещо, което може да се направи тук е това, което сме направили ние. The only thing is actually what we did. Не сме имали проблем с създаването на това място, чисто институционално, нито от общината, нито от We държавата. didn't have problems with the municipality or with the state. Напротив, срещнали сме подкрепа и They actually pushed us to do it. дълъг път на документация. Имаме един куфър за документи, And of буквално. course, a lot of documents. За да може да спазим условията на територията, на So която that се намираме. we can meet all the conditions of this territory. Всичко е създадено от естествени материали, дърво, камък. Everything is made by wood, stone. Единствено са ни точно така, да. Имаме единствено това е офиса на инкубатор, който още не е довършен. Only the office. Само that той is има here, Има бетонова стъпка на It земята has, 20 см, concrete floor, 20 тъй като centimeters. това бяха изискванията на власт цяло. This was a requirement, Тъй като ще работят хора вътре в нея. as people should work inside. Всичко останало е над земята, Everything е else is повдигнато и above по никакъв the начин не сме се намесили в територията. and we didn't involved in the nature. Място е изградено с личен труд, в смисъл The place is за 4 години сме го изградили буквално 4 човека. We were actually 4 people doing this for И сме имали около 10 човека, които са били около нас, and we had also 10 people around us. да са се включвали от време на време.
няма публични средства използвани за No public finances. изцяло наши дарения от Only our own, приятели, от фирми, от партньори. money from friends, from sponsors. През годините имаме доста голяма мрежа от партньори We have a very wide network of partners и също имаме много проекти, които and a lot of работим projects инкубатор извън това място, което that we всъщност work. имаме дълготрайни активи, които са придобити от тези проекти. We Те, have примерно, long-term сцената е activities. един пример за това. For example, the stage Тя е по проект мобилна творческа мрежа, тя е напълно the оборудвана project is mobile. и всъщност след края на проекта Network. и дори в момента ние предоставяме безвъзмездно на артисти And now we give the stage for the artists да се изявяват и да създават to съдържание. present themselves and create. Нашата идея за тук е да бъдем домакини, Our idea is to be hosts. да даваме възможност на други хора, Give които the организират opportunity събития, of other people that organize да се events възползват от това, което сме to създали. use what we have done. Ако те правят нещата безплатно за хората с вход свободен, If they make the event for free, всички разходи се поемат от нас. all the expenses are on our. Ако те имат платен достъп, концерт If there are с tickets, продажба на билети, if they sell tickets, ние държим те да правят между 10 и 20% дарения на insist нашата they организация, make between 10 or 20% donations to за our да organization. споделят разходите на това So място, тъй that като има to вече share търговска the, дейност. costs with us. Ние всъщност имаме търговски обекти тук, We have trade places here, от as you които see, успяваме да издържаме зоната and успешно. we manage to make enough money to maintain this. Да. Ако нещо на някой му е интересно, So mainly, една година сме подготвили документи и 3 години сме го изграждали. 1 year we have prepared И documents, всичко е and построено for на- 3 years we are building. Всичко е направено без наличието на ток. Всичко е на батерия. And without направено. electricity. Да. We have Ние done ток only имаме реално от on 20 март batteries. тази година. We have electricity from 20th of March this year. You work from 20th of March or 365 days during the year? Колко време? 365 дни ли работят? Как се работи? М, Колко време ще е няма. отворено? А колко ще е отворено? Как да? Ами, стартираме от 20 март до 7 януари, ние сезона. From the Но, да, но не мисля, че ще from затворим изобщо. March till February we will work, but actually we plan not to Mhm. close it. И имаме до 7 януари имаме програма. We Плътно. have a program until 7th of January, but От- probably we will not close during the whole year. След 7 януари свършват всички празници и хората спират изобщо да излизат. After the whole the holidays that we have after the beginning of January, just people stop going out for a while. Everybody Mhm. without money. Yeah, and it's cold a little bit. So this is what Stefan wanted to share, but he's open for discussion, and it will be actually better to see all your questions, to hear. Must say at first a big Uh, bravo. For what is done. Really big bravo because wow. Тук има над 20 код. All this stress, работа, много работа, а Много. твоята коса е добра. Да, Says that too Да. much work, but you still have hair and it's black. Аз имам дъщеря на 19 години, така че мисля, че тя е там. He has a 19 years old daughter where the stress is bigger. Така че там стресът е по-голям. Ирина? Shake That Film ли? Maybe few words for Shake That Hill Festival. Да, Shake That Film по принцип е създаден фестивал да дава възможност на млади изпълнители да ги... It's created for give young people И самия фестивал opportunity. се е насочил към публиката да създаде идентичност като фестивал, а не като да бъде с хедлайнери да се движи напред. Create identity and not headliners. И в крайна сметка сме го направили това, за да може да дадем възможност на млади хора да ги видят много голяма публика. So this is why we invite young people.
So the idea of the festival was to have its own presenters, the small and famous and young people, but not highlighters, not the big names. You heard? Anybody there heard? На шейка, да кажем, в вечерно време идват над 10-15 хиляди човека. At this И реално festival, погледнато, мога да ви more than да ви давам 10,000 пример people с are конкретни coming групи, как тук each те evening. излизат пред публика, която няма как да получат на друго място. They Това go е in била front идеята of на audience Има доста that такива. they're not going Не, to не have са underground. anywhere else. Шейка е комерциален фестивал, който просто It's a дава много commercial голяма публика на хора, които никой не ги знае. Как да го кажем? festival to the Които са малки. audience of people that are Давам им unknown. шанс, да. Има много такива, които They са have получили chance, шанса и в момента са the много young напред. people have the chance to present themselves Но so that people can това hear them. няма смисъл да засягаме частни случаи, просто това е била идеята на фестивала. Да дава възможност, не просто да напълним мястото, а да създадем възможност да създадем публика. Тоест да създадем want собствена To публика, create our own а audience не да вземем публика от други and места. not to take the audience Това from работи other най-добре. places. Публиката е лоялна This към... is the way it works better, the loyal точно така. audience. Иначе много хора се очудват как сме успяли да докараме толкова много хора. Many people are really impressed how we Защото invite so това many място не е било популярно за people, събитие. because Никога. it was not popular at all before the place. Таргетирането на група е дълъг процес и много мога да говоря на тази тема. Изчистил съм всички, които не са готови да инвестират в нас. The targeting of това е people музикално is се случва. very За да не знам hard сега question. примери с стилове музика, но доста шамари са изяли артисти. Доста. So it's very difficult to communicate with the artist Ами, and когато една публика не е cannot готова да accept all инвестира the в мен като организатор, като човек, който поема отговорност за публика, за артисти, because за всички по веригата, we have to take care of everybody. ако тази публика не е готова да ми се отплати по някакъв начин на мен, аз нямам нужда да я подкрепям. So if И затова they don't want to be involved, I don't want аз to мога да ви дам support пример. everybody. През 2003 година In спрях 2003, една организация, I която stopped one organization събитията бяха посещани от that made events най-малко от 5000 човека на събития. for 5,000 people audience В определен стил музика. in some style of music. Това движение е създадено с 2 години, They are together from the 90s с много устойчива публика, with audience. They have their audience, обаче в един момент на един фестивал тредневен тук в Пловдив, but at one 3-day festival голям here in хедлайнер, Plovdiv, с много with a big мащабно headliner. събитие, просто публиката прецени, че иска да не си плаща, just the audience decided да that бъде агресивна, doesn't want to тъй pay, като мястото беше open air. and because it was И an те open решиха, че няма да air плащат place, билети, а ще намерят друг and начин the да audience посетят didn't събитието. want to pay tickets but enter И some аз other way. тогава бях много разочарован от So I тази was публика. very disappointed И of this въпреки, че ме audience, подкрепя от 20 години, and I was supported the group for many просто я years. зачеркнах за един ден. So I decided just to Защото cross това е моят труд толкова години. because this is my work. И съм направил So много many за тази years публика and, 20 I години. have done a lot for the audience, И в момента, в който оставих тази and публика, now I left this audience, в момента тази публика не може да се съберат повече от 50 човека на едно and парти. they cannot make more than 50 people at one Тоест няма party. сцена. Няма They сцена. don't have Сцената a е няма. stage. Това е. И по същия начин всеки един организатор на събитие, който не получава от среща Organizer of events that does not инвестицията от публиката, която е поканил, той няма да продължи да я подкрепя. He doesn't need to be supported. Да, ами няма как. И по същия начин и с шейка и с всички събития, It's които the правим. same with Shake That Hill and all the Има- events that we make. Има стилове музика, които изобщо не присъстват на нашите There are събития. some styles of music that are not allowed here Защото просто публиката им не заслужава. because their audience does not deserve За it. съжаление е така. Не, няма да коментирам. По-добре I да don't want to коментирам. say. Не. Ами,
Сами може да прецените, като видите какви събития за какви хора се създават, и You може да can прецените decide by коя yourself. сцена е най-зле, кои най-малко изяви къде има, и то оттам идват нещата. То не е само при мен това. You know which style of music has less audience. Просто това е дълъг процес. It's И a затова long винаги сме process. създали сами публиката си, за да That's може why we wanted to make да our знае own какво да audience. очаква от нас. So the audience can know what to expect from us. Ние не ги привличаме хората с имена и We с don't want to make them изцяло come here статистично because съдържание. of the great names, but Инвестираме в with the самото quality. преживяване на хората, на нашите събития. В самото преживяване. Да се чувстват добре, we да им е интересно, да очакват rely нещо. on what they feel here, М, the whole feeling of the event and the festival. мгм. So, did it, when you had the idea of the festival, did you decide this place, or then you found this place to be the place Когато to си be имал for the идея за Shake That Film, here? защо тук е точно е мястото и каква е била идеята, или си Е, имал идея за друго място? Всъщност Shake That Home никога не се е провеждал тук, защото това Защото място това е място от сега. ново. Той се провежда горе, пак на същата територия. The festival Shake That Hill, it's never been here, actually here, because this Тази place година за is първи път ще се completely проведе. new for Да. the first year. It's placed over there, at the Искали ground. сме да е извън градската част, We за да wanted може да to доведем be точно тази публика, която искаме ние. out of the city, exactly because we wanted to welcome our audience. Да, точно. В смисъл, че и тази година за първи път ще направим някои размествания в And this year, for the first time, достъпа до фестивала, специално до Shake That Home. plan to change some things in the Тъй като security and the way хората they come here. има смисъл, хората приемат свободата, която им даваме, приемат много, Because people много- accept the freedom много директно я приемат. very directly. И тази година ще се опитаме малко да ги вкараме в един малко по-нормален ритъм на тяхното преживяване. This year we will try to make things more normal for festivals. The access Понякога rate прекалената especially. свобода води до проблеми. Because if the freedom is too much, there are coming Ще имаме problems. една зона, която е хаос сцената, която е в гората, We have Тя е изцяло one с place DJ, called House изпълнители. Stage that has и реално там DJs. няма да допускаме лица под 18 години. There, kids under 18 will be not allowed. Фестивала винаги ще бъде безплатен за хората, It за will be публиката, always open and free for но people. тази година сме решили да има пропускателен режим, да ни вкарват храни, напитки But they want to оръжия access the place и забранени with food субстанции. or some drinks or something forbidden. Много дълги години се опитваме да обясним на хората, че всъщност когато ние правим trying to фестивала за тях, Explain people that when we ние make го a правим festival освен for them, като културно съдържание и за бизнес. it's not only for culture, but И- it's for business. И в крайна сметка всички търговски обекти, които ние изграждаме на So the фестивалите, trading places that are marked here during the те festival, спомагат за да плащаме всичко. they help този us фестивал. to pay everything for it. И много дълги години се борим с това да обясним на хората, че когато пазаруват от Била, Kaufland, We try to от съседните explain магазини people около that фестивала if they buy their food from и не the инвестират local в stores, фестивала, а инвестират в but тези not вериги, invest in the food here, на същата година те няма да им организират този фестивал, ако ние so спрем да го next правим. year the organizers will stop to organize the festival anymore. Но в крайна сметка хората, това е менталитет и това е усещане, It's a което mentality. всеки не се замислят. They just don't А think пък ние не about искаме it. агресивно да им го казваме в лицето. So we don't want to say Пробвахме it по различни начини directly and aggressively. и просто We тази tried година different решихме, че ways. ще ги пропускаме и няма да им ги So допуснем. this това. year we will just have the access limited. Thank you. Children park. Има творчески лагер за деца, който е горе. Coming with the kids, drinking coffee. Не. В смисъл, никой нищо не задължава да консумира от нас като цяло. Дори има вендик автомати отвън, и който не може да си позволи да си купи вода за 2 лева, ще се купи за 80 стотинки, Actually, you can които пак са come наши. here Нали? with your water. Изглежда малко непазарно, но в крайна сметка съм преценил, че хората трябва да разберат, че ние
Не искаме просто да им вземем парите с 2 лева вода. We just don't Даваме want, възможност на хората, които не могат да си позволят. Като идея, защото родители и деца, they're always paying, some drinks, some food for the kids, and the parents are sitting here, the kids are playing here, so it's a good idea maybe just to put М. that part in the business during the whole year, not on a festival, during the whole year. Да, не само по време на фестивали. нали? Не, то Как си работи да- това място нон-стоп. В смисъл, сега отваряме от 5 след обед, защото просто е много топло. Иначе работи всеки ден в зоната. То не е само по време на фестивали, не е изобщо. So people can go in the park and bring their food and drinks and everything. And of course, if they come here with their kids and have the water of the kids, it's okay. But it's better to buy. Тук what говорим to за тенденция. consume Говорим за here. тенденция. Те го правят, вече почват да го правят нарочно. Tendency. So Нали, Да. едва ли не, people do it on purpose. че го правят против нас. Нали. Just against Ние не искаме да си купуваме бира за 5 лева, we don't много want ни to харесва buy фестивала, beer for обаче ще отидем да си купим бирата за 3 лева оттам. euro. We like the festival, but we'll buy the beer Което- from Което outside. аз не искам втори път да се откажа от да организирам фестивали заради това възпитание. Not the idea, and we don't want to do festivals for such people. You communicate that less aggressively than if you don't buy your stuff here for a more expensive price, the festival can happen next year. You said that you're trying to communicate that in a less aggressive. How do you do that? Да, това, което каза, че се опитал да кажеш на хората да не си внасят неща, не е агресивно. Как по-точно сте се опитали да им подскажете? М, Такова нещо. Имали сме много намерения, но не сме ги включили в ход като цяло. We actually had Всеки път сме давали назад. we have Миналата we have година- decided to do it, but actually we didn't. Миналата година решихме да го направим по най-лежерния Да. начин, като направихме гривни Last year we made bracelets. и им казахме, ако някой иска да подкрепи фестивала, And we said, if you want to support the festival, може да си вземе гривна, която е била примерно 2 или 5 лева. bracelet for 5 leva or Имаше лева. 10 гривни бяха купени, при положение че сме над 50 000 човека. people фестивала. bought like 10 or 20 bracelets. Тази година ще имаме една кукла, ще е козавър, казваме. С динозавър обликло. We will have Клон, a dinosaur doll който ще here. ходи при хора, които са с that големи бутилки бира going to и- go и around такъв to тип, people with their own и beer. просто ще ги базика. В смисъл, ще се подиграва с joke with тях. По този начин. Това е едно от нещата, които ще This is- направим. this is Просто the да idea. им се подиграва, want нищо to- повече. to make it. Да, те Да. още не са ги монтирали, направили сме възможност. Ще има вендинг автомати, които просто, когато Said хората that, искат да се парка, also vending machines да не will ги be задължаваме хората да си купуват вода от 2 лева. Идеята е да разберат, че ние не And сме... the idea is Да, that да. they can not only buy the expensive water from here, but they can buy the one from there, from the vending machine. За нас няма проблеми хората и нищо да им консумират. We don't have problem with this. Стига да ни that показват people на другите, че това not е everything, разграден двор. okay, But it's not good to come with stuff from Това outside. в Европа и по света никъде не може да видиш Around the хора. world, it's този not начин. possible. Там има просто уважение. Тук при Because нас there не е... people respect. Here it's different. It's a very, very good idea to have some vending machines because that make people take their own choice to have Да, точно така. Сами да решават дали Ами да си има купуват хора, които продукти нямат или- възможност. Има просто хора, които нямат възможност. There are poor people. Why not do it for them? and especially water should be like Yeah, water. Особено, нали, водата. е Еми да, нещо- точно така. Да. Направили сме цял санитарен бокс с We have made a sanitary box. Който It's big не са one, химически really. туалетни. They're not chemical Имаме toilets. подготвен кабинет за първа помощ, до лекарска помощ. We have
first aid който е place, кабинет, оборудван напълно с, за реанимация. like a doctor's И отделно имаме room. отделение за трудноподвижни хора и за майки с бебета, за повиване на бебета. And also we have separate places for mothers and children and for people that move hardly. Просто сме стремяли хората, като дойдат тук и да We получат just want едно people when they come обслужване, което here е to receive all they нормално need. за нас. To meet their normal needs. И това е. Anybody else? Because he told us that he doesn't have any instruction like university. Education. Yeah. Education, yes. And I was wondering if at some point he felt like he needed he was missing some theoretical knowledge, or if learning by doing was enough and was everything. Мислиш ли, че след като ми каза, че нямаш образование, нали, че имаш някаква нужда от повече теоретични познания? Тези неща или всичко е само? Аз и в този момент съм ментор на 5 Even now, студенти, които са в Холандия, I'm a mentor of students in Netherlands. които учат в Холандия. Mentor. Yeah. В смисъл, аз създавам модели. Нямам нужда от... I don't need this theoretical За мен по-важно е... thing. Никога аз нямам нито една прочетена книга през живота си. I even don't have a book read. Нямам in my нужда. life. Нямам нужда от това. I don't need it. Very personal question. Which generation? Коя генерация? Аз съм на 47 години. I'm 47 years old. Life experience. Да. Опитът ми е бил достатъчен. Yeah, this is what I have relied all my life on всъщност the experience. От 12-13 годишен правя това. Since I was 12 or 13 years old, I make this what I do. Не е имало нужда просто. I just didn't feel the need. Ако някога усетна нужда, They don't have this kind of war. The experience and the spirit. най-вероятно някои от преподавателите в университета са минали през моята школа. It така is да го кажа. possible that some of the university lectures have passed through his school, let's say. It is. Аз ще говоря на български, Мгм. ме разбере. Аз изключително се възхищавам на всичко това, което сте I'm направили. really impressed of all you have done Защото всичко това е направено с естествени материали. because it's Много made малко са хората, които се by Малко са, да. wooden and the people that това е нещо, което никой не the го nature прави. is very important and Просто на мен you ми е have дадено по същия начин. done everything На мен ми е equal. дадено по същия начин. And also you give the stage for young people. Което никой не го прави. Nobody else does it. За младите хора е изключително трудно. It is very difficult for the young people to show and present themselves. Да, обаче има много случаи на младите хора, които не са готови за това, което им даваш. Мога да дам и такива Unfortunately, примери. there are some young people that are not ready to take what you give them. Usually, these are people Не само, че не that оценяват, they не don't разбират. Те не го appreciate it. разбират. Точно така. And да. they don't Мгм. understand Не го what разбират. is happening. But for many of them that they study this, they want to develop in their sphere, it is as a gift for them. Подарък, And many of them will appreciate and have appreciated. оценява се от хора, които вече It is имат някаква основа, appreciated, from дори и people that have a в семейството faith, само. even in the family only. Има много хора, на които сме дали шанс, които, We have които не са успяли да привлекат chance дори и най-близките си хора. many people, but they even А какво остава за останалата couldn't, публика? make their family come here. What about other audience? Как подбирате хората, младите хора, които да
How do you select the young people? Имаме come екип, here. който се занимава с това. So this is the job of Но our team, като цяло аз винаги съм имал интуиция за тези неща. but I always have intuition for this. Singer Самото отношение. Ще ви дам един пример с and едно pays, момче, което в момента е наистина много 250 нависоко. level for 3 people. Да пеят в нашето It was- място, което е в Капана. For the first time for him, and he came in Plovdiv in Kapana to sing here. Изобщо не очаквах, че той ще подходи професионално. Дойде с негови микрофони, I didn't expect that he will be a дойде, направи professional. саундчек, подготви се, He всичко came беше with his перфектно при него. microphones, made the По никакъв sound начин не check, е everything натоварил was perfect. He за made нищо. everything by А той himself. за първи път го видяхме тогава него. We heard about him for the first time. И концертът му мина перфектно. The concert Имаше was наистина, great. клуба беше препълнен. The Аз не club очаквах. was full with people. И в момента това момче е на върха And в now България. he's on В неговата his, публика, да кажем така. sphere in Bulgaria. Също се отнася и за други, мога да дам много такива примери с хора, които We have са били many наистина examples for на най-ниското such, ниво young people that в началото на have кариерата been си, on the всъщност, lower base когато са here, професионалисти и знаят but какво if искат, they become professionals, те and единствено they know трябва да what се they трудят, want, нищо повече не they трябва. just want to put their efforts and then they go high. Просто трябва да се отнасят, да имат отношение към това, което правят. But they need to have Музикалният бизнес не е хоби, it's not a hobby. а по-голямата They have част от тях they го have приемат to като work хоби. and Това е проблема. do efforts for this. Most of them they accept it И as трябва да hobby. имат търпение, много голямо It's a търпение. problem. They have to be patient И да възпитават публика най-вече, and to educate the audience, която да е лоялна и да ги следва по пътя. to be loyal audience that follow them. Мога да дам примери и с големи групи, на които аз съм бил фен в годините I have и им been знам цялото развитие, как се a е fan случило. of big groups in the years. И аз съм They бил have, един от developed- лоялните фенове на тези групи, I които have сега been са... a loyal fan and now they're big. При мен има едно много странно нещо, сега ще ви го споделя. There is one strange thing Групите, които about винаги me. съм бил, да кажем Металика, например. The Нали, biggest groups, Аз let's say Металика Metallica. съм започнал, всъщност това е било първото ми предпочитание към музиката, когато съм бил This was тинейджър. my first, И I liked their music for the first time. само на гости не съм им ходил на Металика. Само това не съм направил с тях. The only thing I haven't do is И that I когато haven't те visited дойдоха, them. когато те бяха за първи път в България, When they first came to те бяха Bulgaria, на 30 метра от моят дом. they were at a 30-meter distance from my house. И аз не отидах на концерта на Металика. And I didn't go to this Mhm. concert. Да, за да разберете колко съм извън всички останали. I'm just wanting to tell you that I'm really И друг път се е different from случило other с друг тип артисти. And it happened with other artists, not only with them.